Здравната инспекция в Шумен започна раздаването на безплатни антигенни тестове. Тестовете трябва да се раздават на лаборатории, които са качени в Националната здравно-информационна система. Към настоящият момент за нашата област е качена една лаборатория, на която вече днеска сме предоставили 1000 теста. Очакваме в системата да бъдат включени още 3 лаборатории, да се надяваме, че това ще стане до понеделник. Между тях и COVID-зоната в ДКЦ ще бъдат разпределени останалите 2000 теста. От РЗИ имат готовност да заявяват и допълнителни количества, така че да няма недостиг на безплатни тестове. И макар, че антигенните тестове са безплатни, всеки желаещ да се изследва, ще трябва сам да си плати пробовземането. От днес започнаха и проверките за наличие на зелен сертификат за дейности на закрито. До понеделник ще бъдат давани предписания, без да се налагат санкции. След това при неизпълнение следват глоби.